Уважаеми дами и господа, събрани сме тук пред посолството на Исламска република Иран, за да протестираме срещу държавния терор, военновъздушните атаки на силите на режима върху Кюрдистан. Режима на Иран уби невинното прекрасно кюрдско момиче Жина Амини по предлог, че не запазва закона за хиджаб за братката. Жина Амини бе арестувана на 13 септември и бе убита на 16 септември след жестоки изтезания от страна така наречените полиция на морала. Убийството на Жина предизвика голяма обществена реакция. Кюрдистан се тигна на бунт, общественото недоволство разрасна и в другите градове на Иран. Вече продължение на повече от две седмици, кюрдите и иранците от цял свят изразяват своята воля за промяна в Иран. Мирното обществено движение иска свобода, живот, бизнесите и тело, страна на държавата. Името Жина е вече символ за желанието на жените на Кюрдистан и Иран за свобода и за достоен и справедлив живот. Името на Жина и нейния перчем от коса е самото на граждански бунт върху политическото, диктатурата и изтезанията на исламския режим в Иран. Перчемът опитва да промени мирния характер на гражданския протест. Исламския режим на Иран, въпреки позицията на кюрдските политически партии, които не са се намесили в движението на гражданското общество, от военна политическа гледна точка, подбужда атаки срещу тях, за да промени характер и значението на движението на гражданското общество. Последните дни, чрез военновъздушните си сили бомбардира местности на кюрдските политически и бойни бази, убива десетки цивилно население, в това число и деца. Бомбардировките се извършват като нарушение на международните норми и права в територията на друга държава, в иракски Кюрдистан, нападат бежанските лагери в Ирак. Ние сме тук да предупредим световната демократична общност, а също така българското общество. Ние сме наясно, че гражданските протести в Иран няма да са достатъчни исламския режим да спре терора, дори има опасност режима да извърши масово убийство в Кюрдистан, над кюрдския народ. Ето защо ние призоваваме демократичен свят да вземе категорична позиция по отношение на терористичен режим. Единствената сила, която може да попречи на исламския режим на Иран да се откаже от плана за масово убийство, е активна, бърза и незабавна намеса на демократичен свят, държавите, националните и международни институции. Ние призоваваме също така българската демократична общественост да вземе солидарна позиция с борбата за свободата, за живота и справедливостта в Иран и Кюрдистан. В ръцете на държавите, международните институции, международното гражданско общество на демократичен и цивилизован свят е да се предотврати нови опити на геноцид над кюрдския народ. Дами и господа, кюрдската борба заедно с помощта на световните демократични сили ликвидира исламската държава Даеш, която бе една от най-опасните сили на съвременната ни цивилизация. Кюрдите заедно с демократичен свят водиха огромна човешка война, за да спрат исламска държава Даеш. Десетки хиляди млади синове и дъщери пожертваха своя живот в името на нашата съвременна световна цивилизация и човечеството. Сега те са под заплахата на друг исламски режим, този на Иран. Както исламска държава Даеш беше неутрализирана до голяма степен с общите усилия, така също режима на исламска държава на Иран може да се неутрализира с ефикасни и решителни действия на световната общественост. Региона на Близкия изток не може да бъде напълно предаден на кръвожадните режими, които искат да създадат нови брутални империи в региона. Ние сме загрижени и с отговорността на нашето човечество в Хереме изпълняваме задължението си да предупреждаваме. Човечеството не може да мълчи срещу геноцидните режими в региона. Преди да е станало твърдо късно, съвременният свят трябва да се намеси, за да спре иранския режим да преследва некомандните си цели. Кюрдите са най-важната сила на цивилизацията, демокрацията и международния правен ред в Близкия изток. Международният ред не трябва да позволява на кюрдите да претърпят нова трагедия, спирането е в ръцете на демократичен свят. Искаме тук ясно и категорично да заявим. Ние сме тук пред посолството на Исламска република Иран, ясно и категорично да заявим, исламска държава е режима на злото. Лъжата, безчестието няма да се предадем. Варварски режим няма да успее да унищожи нашия народ. Ние сме автентични истински наследници на древните цивилизации в района. Борбата между кюрдите и исламския режим е борбата между доброто и злото, между ковача Кава и злодея Дехах, между лъжата и истината, между морала и аморалното. Много иронично, смешно и абсурдно исламския режим да убие кюрдската жена заради морал. Кюрдите, за да са морални, нямат нужда от полиция за морал. Тези, които използват полиция за морал, са тези, на които им липсва морал. Не кървавия режим на исламска държава е морална, а морален на кюрдския народ. Морално е нейното момиче Жина. Историята на исламска държава Иран е история на лъжата, на